Провал на извънредното заседание на Народното събрание вчера. След два опита за кворум, депутатите не можаха да започнат работа. В дневния ред беше българската позиция в ООН за Сребреница и възнагражденията на медиците. Да видим обобщението и влизаме на политическия терен заедно с политическите наблюдатели. Първи опит извънредното заседание на Народното събрание да започне. За съжаление няма кворум, колеги. След 15 минути вторият опит показа същото. Няма кворум. Желая ви на всички хубав ден. В дневния ред беше предвидено депутатите да обсъдят заплатите в здравеопазването и противоречията около българската позиция за Сребреница. Така в кулоарите на парламента от Продължаваме промяната, Демократична България разкритикуваха ГЕРБ за липсата им в залата. Деня на Христо Ботев да ни извикат тук всички и да не се появат. Но най-голямото неуважение е към всички медицински сестри и млади лекари, които продължават да получават ниски заплати, но и за другия скандал не е нормално евроатлантиците, така наречени, да искат да гласуват с Вучич, Орбан и Путин. Заместник-председателят на парламента Росица Кирова призова да не се злоупотребява с възможността за свикване на парламента по време на предизборна кампания и обясни защо е насрочила заседанието за неделя следобед. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък са дни, в които всички колеги са заявили, че имат мероприятия. Аз смятам, че да проведем заседание на Народното събрание в петък преди денят за размисъл би било още по-неразумно и доста грубо. Днес е ден на почит към подвига на Христо Ботев. Да не обръщаме всичко това в една голяма говорилня. След изборите ще може да говорим по всички важни теми. Остри критики дойдоха и от Има такъв народ. Свидетели сме на поредния политически фарс в държавата и то в деня на Ботев. Продължаваме промяната, Демократична България. Отново реши да използва най-високата трибуна в държавата единствено и само за предизборна цел. В писмена позиция от Възраждане отново посочиха, че не са присъствали в залата, защото важните решения за страната трябвало да бъдат взети от следващия парламент. От ДПС и БСП не коментираха темата. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Социологът от Gallup International Balkan Яница Петкова е тук при мен. Здравейте и добре дошли. Очакваме към нас да се присъедини политологът Георги Проданов, който закъснява. Надявам се да успее да пристигне тук при нас, преди да свърши нашия разговор. Но нямаме време да чакаме, така че започваме анализа с вас, Яница. Колко дни остават? Неделя всъщност е вота. Броени дни. Мъничко ни остават. Буквално 5 дни. Да. Не я борим. Събота не я борим. Денят за размисъл. Каква е равносметката до момента за кампанията? Като че ли кампанията беше по-активна преди да почне кампанията. Някакси в тези дни, когато си говорихме за брифинги, обвинения, тогава като че ли комуникацията между политически партии и избиратели беше по-активна, отколкото по време на кампанията, или поне носеше някакъв по-голям смисъл и послание от гледна точка на бъдещо формиране на управление и приоритети, отколкото сега. Естествено, пресилени са думите ми, но има истина в тях. От гледна точка на кампания, участията в медии, доста от политическите партии избират да не изпратят свои представители. Дебатите не са по същество, не представят политическа програма и приоритети, или ако представят такива, те са такива, каквито сме свикнали да чуваме от 2020 година насам. Някои от партиите изобщо липсват в кампанията, макар че имат заявки за повишаване на резултата. За мен това е енигма някаква. И от друга страна, разговорите, които се водят извън така светлия публичен сектор, представляват по-скоро черна кампания и уроване на авторитета. Така че лоша кампания при всички положения. Какво показва социологията като моментна снимка към момента, без да влизаме в кой знае какви детайли? Със сигурност предстои изследване, което ще представите. Да, съвсем скоро, в края на тази седмица, непосредствено преди последния ден, в който биха могли да се представят такива изследвания. Това, с което разполагам като данни за всъщност изследване, моментна снимка, не можем да го ползваме за прогноза от началото на месец май. Да, само прекъсвам. Господин Проданов вече е в студиото и сега ще заеме своето място. Добре сте ни дошли. Не е много голямо закъснението, нищо не сте изпуснали, така че идвате на време. Благодаря.
Стигнахме до социологията и запитах Яница за това какво показва тя към момента. С оговорката, че предстои по-конкретно изследване до броени дни. Да, макар че никак не е ново това изследване, което коментирам. Много други колеги публикуваха в близките дни техни такива изследвания, в които няма сериозни разминавания, или поне тези агенции, които традиционно работят на изборния ден. Така че някаква рязка динамика. По всичко личи, че 6-партиен парламент ще имаме с една водеща първа сила. Ясно, че на нея би се връчил първият мандат. Тоест, ако ще анализираме за това какво ще се случва след 9-ти, ще трябва да гледаме какви са посланията на тази политическа сила към останалите. И още нещо, преди да дам думата на господин Проданов да се присъедини към нас. 6-партиен парламент, една ясна първа политическа сила, казвате. Тя с мнозинство обаче ще има ли пълно? Не се очертава. Не се очертава. Такъв сценарий. Много интересна динамиката между следващите три, които са много близо. Всъщност битката сякаш е за второто място. Битката е за второто място и това ще е интересното за наблюдаване в случая. Оттам нататък наистина ще коментираме какви са посланията и разговори между първия и останалите, с кого би искал, тъй като сам не може. То най-вероятно и с още един само няма да успее, тъй като трудно ще се сформира стабилно мнозинство. И може би ще имаме време да изкоментираме. Добре, господин Проданов, добре дошли отново. Добре заварил отново. Кампанията и динамиката в социологията, не знам доколко детайлно можете да влезете в нея, не знам и доколко тя наистина ще е такава, каквито ще ни покажат резултатите, но обикновено общо взето в една посока вървят. Както гледам, динамика в социологията няма доколкото наблюдавам резултати от агенциите. За мен интригите са две по отношение на чисто електоралния резултат. Дали ще имаме 6 или 5 партиен парламент и кои от малките партии ще съберат в момента така потенциал за бъдещо оцеляване и за бъдещо участие в политиката. Имам предвид малки, които ще останат под чертата. За мен под чертата ще останат Има такъв народ. Под чертата? Предполагам, да. Предполагам, че там ще остане и че ще спадне електоралния резултат на Възраждане. Извинявайте, с именари да боравим или с така абстракции. Ние сме си пуснали предизборните кашове. Сега спазваме правилата. Може да не влизаме в кой знае каква конкретика. Да. Най-вече защото говорим за един електорат, който е силно специфичен, протестен, нестабилен. Това е електората, който винаги гласува анти, а не про. И тези партии стандартно обират такъв електорат. Съответно, надпреварата в това поле е огромна. Там са и всички нововъзникнали партии, всички претенции за партии на възмездието, на новата промяна, на така, новото антистатукво. И в тази конкуренция мисля, че ще изгорят всички малки. Включително и една част от тези, които се хранят с така нервен и омразен електорат. Това е чисто мое така. А възможните конфигурации, защото вие стигнахте до конкретиката в смисъл на броя партии, които ще влязат в 50-я български парламент, интригите, които вие виждате към момента, конфигурациите възможни ли са тук? Ако върнем назад лентата, това 9-месечно управление в формат ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС като подкрепяща правителството формации в гласувания по различни теми в парламента и срещи също така. Възможно ли е на фона на риториката политическа, която чуваме? На фона на това, което се случи преди изборите, аз мисля, че нещата отиват по-скоро в така оставане в опозиция на ППДБ, което би било здравословно за самите тях. Освен ако отново не се повтори същата конфигурация, те да са водеща роля в сглобка нова, което мисля, че така доста поуки се взеха до момента и не би трябвало да имаме подобен тип повторение. Още повече, че ако се сбъдне прогнозата ми за 5-партиен парламент, водещите две партии биха могли, според мен, да направят едно много така лесно мнозинство. Да. Така че аз очаквам по-скоро една водеща партия в опозиция и широка коалиция, съставена от, може би,
почти всички останали. А, може би това за мен е по, така, по-видимия вариант с оглед на предизборното говорене. Добре. Не мисля, че това е изостряне в сегашната ситуация. Предполага чак толкова лесно забравяне след изборите и отново минаване в същия режим на сглобяване. Яница, вие какво мислите по този въпрос за сглобяването след това? Коалиционно управление е единствения възможен вариант, освен ако няма някакво правителство на малцинството, но от днешна гледна точка изглежда, че не е възможно управление, може би без ДПС, независимо дали влиза в тая коалиция или отново подкрепя. За мен наистина по-удобният вариант за ППДБ е да бъдат опозиция. Нали? Това е ситуация, в която те са силни и по отношение на критика, и по отношение на подкрепата, която техният електорат им казва, и по отношение на посланията, които сега отправят. И все пак, нали, въпреки че тази позиция би била по-удобна за тях, ако те успеят да го осъзнаят, че това е позиция, в която ще успеят да натрупат подкрепа и позитиви, критикувайки съответно голямата партия. Виждаме, че макар че да се отправяха значителни обвинения, доста сериозна критика, доста сериозно противопоставяне от страна на ПП и особено елемента ДБ към ГЕРБ няма. Тоест въртичка е отворена. И то на и разговорите корено ще се изменят някъде около 8-9 часа сутринта на 10 юни. Това, което е прословутата червена линия, наистина е ДПС. А пък без подкрепа, дали явна или не толкова явна, някакво стабилно мнозинство трудно ще се сформира, освен ако не се търси подкрепа от другите партии. Да речем, БСП има такъв народ, ако влязат в действителност, защото Възраждане се позиционира твърдо като опозиция, пък и нямат допирни линии по отношение на външно-политическата ориентация на страната. От тази гледна точка май пак сме в една такава сглобкова ситуация, каквато бяхме при предишното съставяне на кабинет. Ще видим какво ще се случи, но при всички положения най-вероятно разговорите ще бъдат поведени от първата партия, останалите ще реагират. По отношение на евроизборите, притопиха ли се те в кампанията за националния вод, за нашия си парламент? Определено, даже това, което виждам като рекламни материали, така акцент е единствено и само върху разликата в цифрите, не толкова върху... Как ще гласува тогава българския избирател? Някакво проевропейско говорене. Да. Как ще гласува българския избирател според критериите и вижданията на политическите формации, според представянето им и говоренето им тук на националния терен? Или по някакъв друг начин, или няма да гласуват. Между другото, имаме възможността да гласуваме само за Народно събрание. Или само има ли голямо разминаване в активността за двата вот? Чисто математически ще има заради гласовете от чужбина. А да, това е детайл, който да. Това е нормален детайл. Да. Вижте, аз мисля, че български избирател е една специфична ситуация на Стокхолмски синдром. Mm-hmm. Значи, огромната част не иска да гласува, една част има така гражданско съзнание и го прави с идеята за тяхната роля в политиката, което не предполага търсене на рационален избор. Говорят това, че са твърди електорати, да. И тези твърди електорати така или иначе не се интересуват много от посланията. Да, вероятно имаше нужда да бъдат изострени чувствителността на тия електорати с тази агресивна кампания, с демонстриране на противопоставяне, която се случи. Но един голям театър, нищо повече от това. Ние така или иначе не виждаме ясни послания, различни от ситуацията преди 2 години, ако искате. Така че за мен промяна в резултатите на партиите ще бъде чисто въпрос на на избирателната активност. Нищо повече от това. Съответно това потопява европейските избори, защото те са фоново явление. Някои ще се сети, че могат да гласуват 2 пъти, други няма да искат да чакат по опашки за по-дълго време.
Нещо, което ми направи впечатление вчера при проваленото Народно събрание, заседание на Народното събрание. Да, между преди да започнем разговора, пуснахме обобщение на зрителите ни от вчера. Няма кворум и това е. Да, няма кворум, но обърнете внимание каква интересна коалиция се получи в това нямане на кворум. Да, дайте да влезем и в това. На практика, тези, които вчера не участваха в събранието, могат да управляват именно поради същите причини, вероятно поради тези, да, които... Това исках да кажа. Трябваше да има извънредно заседание. Рязка промяна в външната политика на България, демонстрирана през един не толкова важен всъщност повод, каквото е отношението към геноцида в Сребреница. Но това щеше да бъде сигнално и щеше да бъде показателно. За мен темата дали има такъв случай или няма е дигната с идеята да се замаскира проблема. Много ясно в написаното от постоянния ни представител в ООН пише, че такъв проблем има. И той отговаря на решавайки проблема. От тази гледна точка имаме една, може да се каже, не проруска, но със сигурност не продължаваща сегашната външна политика на България по отношение на войната и отношението към Русия коалиция, която вчера не участва в парламента. И това със сигурност ще бъде някакъв сигнал към резултатите на изборите. Значи ние може да имаме една такава коалиция, която има балансираната отношение към войната в Русия, което все по-ясно ще бъде сериозен проблем с оглед търсене на някакво приключване на конфликта. Там са партии, които имат стари отношения по темата и на фона на това, че предишната коалиция беше предизвикана именно от външнополитически натиск, ние спокойно можем да привидим подобен външнополитически натиск и в съставянето на едно следващо управление на България, което не е задължително да бъде идентичен. Яница, какво мислиш? Какво мислите по отношение на тази възможна конфигурация, ако анализираме вчерашното провалено, не започнато, не е провалено, не стартирало извънредно заседание поради липса на кворум и реакцията на политическите формации? Формирането на каквото и да е управление в нашата страна, в текущите условия и динамиката на процесите в Европа и извън Европа, няма как да не бъде повлияно от, айде, дали ще е натиск, дали ще е от чисто влияние, от външни сили. Не ми се вярва обаче да има корена промяна в външнополитическата ориентация на страната, нито пък да успее. Условия за такъв тип коалиция има. Сами по себе си партиите обаче, които биха влезли в тази коалиция, са много разнородни от една страна. И трудно ще успеят по някакъв начин заедно. От друга страна, какъвто и да е такъв повод, какъвто имаше вчера, в много голяма степен мобилизира другата страна, която, така да се каже, оформи досегашната ни коалиция. И това се още действа като механизъм. Те се сплотяват именно точно на тази основа, както го видяхме вчера, ли, тези, които присъстваха и в крайна сметка осигуриха недостатъчно, но присъствие в Народното събрание. Само 69 депутати се... Така че не ми се струва, че ще има рязка промяна в курса на политическата ориентация на България, нито пък някакво правителство ще успее да се сформира в нашата страна, което да промени геополитическата ориентация на страната. По отношение на финал сме на нашия разговор и ми се иска още малко за избирателите. Много, много ниска, може би не е добре да давам квалификация дали е много или малко ниска, но е ниска избирателната активност. На последните избори имам предвид. Сега какво очаквате? Всъщност хората ще бъдат ли допълнително мотивирани да отидат и да гласуват с оглед на някакъв негативен вот, който да дадат? Или още по-разочаровани ще си кажат, ще зачеркна квадратчето, не подкрепям никого или изобщо няма да отида до урните? До урната, за да си пусна бюлетината. С оглед на това, че може би е оксиморон, но видяхме една успокояваща кампания, поне в последната една-две седмици. Ако тази седмица продължи да бъде също толкова латентна, може да се окаже, че така избирателната активност нараства в последната седмица, именно от отказа от противопоставяне. Звучи малко абсурдно, но това, което действително така беше изнервило много избиратели, поне според мен, беше именно противопоставянето, което беше на една
твърде абстрактно, абстрактно ниво. Спорещи политици, спорещи за някакви извън на реалния живот събития. Да. Тоест, кой да бъде министър? Кой да бъде, дали да бъде премиер, външен министър или да не бъде? Дали да пътува, дали да не бъде? Нали, ситуацията беше безкрайно глупава, включително това мисля, че се забелязваше от много хора, които се бяха дистанцирали от политиката. Но успокояване предполагам, че ще върне и, както казах, този стокхолмски синдром, който работи, може би най-вече електората на тези, които очакваме, очаквахме да загубят в началото на кампанията, да загубят електорат. И за мен голямото разместване ще бъде в тези плаващите агресивни електорати, които никога не си представят, че ще изоставят до вчерашния си спасител преди тази седмица. И между другото, последната седмица е момента с оглед на така, електоралната история, когато обикновено се появява първия сигнал, че някой от маргиналите влиза. Тоест тогава започват рязко да се променят нагласите или така да си признават хората, че ще гласуват не точно. Да. Хайде да го наречем не точно интелигентно. Благодаря ви, господин Проданов. Финални думи и от вас. Обикновено избирателната активност се увеличава в два случая. Или когато има някаква нова партия спасител, или някаква огромна партия. Случай имаме ли такъв заряд в някои от формациите? Не се очертава. Или когато има някакво събитие, да речем протест непосредствено преди изборите. Първите избори след протестите 2020 имаше увеличена активност. Имаше увеличена активност при появата на партията на Слави Трифонов, при създаването на ПП. Сега нямаме такива условия. И че нови партии се появиха, появиха се, но те не успяват да се реализират по такъв начин, както предишните. Това, че имаме два вота в едно, всъщност националните вдигат това, което добавят още малко вот към това, което очаквахме на европейските. И избирателната активност може би ще е в рамките, което на това, което наблюдахме на последните избори. Тоест някъде около или малко под 40%. Което в крайна сметка с оглед на някои данни, които имаме за реално имащите право на глас на страната, не е чак толкова ниско. Наистина не е чак толкова ниско, но няма правилно да е казах, по-висок. Че не трябва да слагам квалификация на избирателната активност. Малка ли е, висока ли е, много ниска или не толкова? На база на хора, които реално имат право на глас в страната, те са по-малко от това, което ни се обявява като списък. Това обаче обикновено става тема, уважаеми гости, когато вече имаме избран парламент и започваме да говорим за легитимността на този парламент, избран с точната бройка гласове избиратели. Че е ниска активността, но не е чак толкова катастрофално положението, колкото много често ние го интерпретираме. Просто няма да има нови избиратели, които са стимулирани, т.е. няма да имаме покачване на избирателната активност. Може би ще се запази в рамките на това, което сме гледали, а именно твърдите ядра, които гласуват. Благодаря ви. Благодаря ви. Очаквам ви отново. Пак да кажа и тук след 9 юни, наистина ще бъде интересно да се видим отново и да направим разрез на един път на изборния ден, втори път вече на разпределението по мандати в българския парламент и онези евродепутати български, които ще вземат своите места пък в Европейския парламент в Брюксел. Уважаеми зрители, реклама сега и продължаваме напред с останалите ни теми. Останете с нас до 12.